Този урок разглежда омофоните. Това са думи с еднакво произношение, но с различен правопис. И ако не обърнем внимание на контекста, в който са използвани, може да стане голямо объркване. Урокът съдържа над 80 такива двойки думи, като не претендира да е напълно изчерпателен по темата. В описанието под видеото ще намерите линк към безплатен PDF файл с цялата информация от урока. Освен това, има и упътване за свалянето му. Самият документ ще бъде наличен само 7 дни от датата на качването на урока в YouTube. За да не пропускате урок и имате достъп до PDF файловете на време, абонирайте се за канала, натиснете камбанката, за да получавате известия за всеки нов урок. Ако моите видеоуроци по английски език са ви полезни, ще се радвам да ги харесате, като това ще бъде обратна връзка за мен от вас. Ако пък мислите, че биха били полезни на ваши близки и приятели, споделете ги! Благодаря ви, че сте избрали да гледате моите видеоуроци по английски език. Ad може да означава реклама, а също така и добавям, в зависимост от първописа. Air може да е думата за въздух или тази за наследник. Already може пък да бъде от една страна напълно готов, ако е изписана като две отделни думи или ако е като една, означава вече. Пример: I know it's already late, but I have to make two more phone calls and after that I'll be all ready to call it a day. Знам, че вече е късно, но трябва да проведа още два телефонни разговора и след това ще бъда готов да приключа за днес. Always може да означава всички начини или винаги. Пример: He has always been very determined to achieve his goals, and he said that he is going to try all ways possible to get this job. Той винаги е бил много решителен в осъществяването на целите си. И той каза, че ще опита всички възможни начини да получи тази работа. 8. Може от една страна да означава миналата форма на глагола eat, ям, храня се, т.е. изядох, защото eat е неправилен глагол и промяната му е следната: eat, ate, eaten. От друга страна, ate може да означава и числото 8. Пример: Linda ate 8 chocolate biscuits. Линда изяде 8 шоколадови бисквити. При следващите две думи има съвсем минимална разлика в произношението. Почти е трудно доловима. И затова също може да стане объркване между тях двете. Леля се произнася aunt с малко по-дълго а, докато думата за мравка е с кратко а. Ant. Bear от една страна може да означава мечка, но bear може да означава и в смисъл празен. Bear room, празна стая. Или гол. Bear feet, боси крака. Been от една страна може да е третата форма на глагола be. Той е неправилен глагол и промяната му е следната: be, формата му за минало просто време was и were, а тази за перфектните времена е been. От друга страна, been може да означава и кошче или кофа за буклук. Следващата дума – beat. От една страна е цвекло, а от друга страна звучи и като глагола удрям, побеждавам. Пример: He can't beat me at chess.
Той не може да ме победи на шах. Може да означава и ритъм, пулс. Heartbeat – сърдечен пулс. Сложна дума, образувала се от думата за сърце – heart и beat – пулс. Следващата дума е bell. Може да означава според правописа звънец или камбана, а също така и красавица. Blue от своя страна може да представлява миналата форма на глагола blow, духам вея, или пък да означава син цвят. Отново, зависимост как е изписана. Bored може да означава отекчен, а може и да става дума за на борда на самолет, лодка, кораб. On board of a plane, boat, ship. Или пък дъска за рязане. Chopping board. Може да бъде и surf board. Surf. Или пък school board. Училищна дъска. Break. Може да бъде почивка или чупя, а също така и спирачка. Примери. I've been studying all day and I need a break. Уча цял ден и имам нужда от почивка. To break a glass. Да счупиш чаша. Като glass може да означава чаша, но стъклена чаша или пък стъкло. Buy. Така изговаряме глагола купувам, а също така и предлога за по край или от, а също така и чао. Примери. I want to buy a new pair of sandals. Искам да си купя нов чифт сандали. By the river. Покрай реката. This book is written by Alexander Dumas. Тази книга е написана от Александър Дюма. Cell, в зависимост от правописа, може да означава клетка или глагола продавам. Seller може да бъде изба или продавач. Scent може да бъде цент, аромат или миналата форма на неправилния глагол send – изпращам, който се променя последния начин – send, sent, sent. Choose може да означава формата на глагола choose за трето лице единствено число сегашно просто време – he, she, it, choose. Той, тя, то, дъвче. Или може да означава и глагола избирам. Chord може да означава музикалният термин акорд или шнур. Dear може да бъде мил, скъп или елен. Eye може да бъде око или личното местоимение аз. Flaw от една страна звучи като думата за недостатък, а от друга страна като думата за етаж. Flu може да бъде формата за минало просто време на неправилния глагол fly – летя, който се променя последния начин – fly, flew, flown, но може да означава и грип. Flower звучи като думата за брашно, но и като тази за цвете. For може да бъде предлогът за или числото 4. Fourth може да означава четвърти, или пък думата за нататък,
напред. Пример. From this day forth, I promise I'll become a better person. Обещавам, че от днес нататък ще стана по-добър човек. Great може да означава страхотен, велик, но от друга страна може да бъде и решетка или настъргвам. Genes може да означава гени, а може и дънки. Hair звучи като думата за коса и като тази за заек. А hear може да бъде глаголът чувам или пък думата за тук. Heard може да е формата за минало просто или за перфектните времена на неправилния глагол hear, който се променя последния начин – hear, heard, heard. И във формата си heard може да бъде объркан и с думата за стадо. Всичко зависи в какъв контекст е употребена думата. Когато чуем heel, това може да е думата за пета или глаголът лекувам. Hi може да означава здрасти, но може да означава и висок. Higher може да означава по-висок, но и глагола наемам. Him може да означава местоимението него или съществителното him. А hole може да бъде дупка или цял. Hour от една страна звучи като думата за час, а от друга като местоимението наш. I'll може да бъде съкращението на I will. I'll, т.е. аз ще, може да бъде съществителното пътека, а също така звучи като съществителното остров. Когато чуем it's, трябва да се замислим в контекста дали имат предвид това е it is, съкратената форма it's, която се пише с апостроф, или това е притежателното местоимение негов. New може да е формата за минало просто време на неправилния глагол know, знам, който се променя последния начин – know, new, known, а може да е думата нов. А know може да е глаголът знам или пък не. Not от една страна звучи като съществителното име възел, но и като отрицателната частица не. Ако не слушаме внимателно, ladder може да се обърка с letter, където се чува по-ясно мекото т. Първата дума означава стълба, а втората – последно. Пример. The latter part of the story was really touching. Последната част от историята беше наистина трогателна. Lie може да бъде глаголът лъжа, но и съществителното луга. Made звучи като формата за минало просто и за перфектните времена на неправилния глагол make – правя, чиято промяна е следната – make, made, made. От друга страна, съществителното прислужница звучи по същия начин – made. Примери. This statue is made of marble. Тази статуя е направена от мрамор. Who made this fruit cake?
Кой направи тази плодова торта? Мейл звучи като думата за мъжки, т.е. от мъжки пол или поща. А meat може да е месо или пък глагола срещам. Missed звучи като миналата форма на глагола miss, пропускам, или пък mist като лека мъгла. Mousse може да бъде лос или мус като вид десерт. Night може да бъде съществителното нощ или рицар. A pair може да бъде чифт или пък круша. Peace звучи като думата за мир, а също така и като тази за парче. Например, парче торта. A piece of cake. Peak може да бъде връх или надничам. Примери. Mountain peak – планински връх. Или she peeked through the curtains to see how many people have come to watch the play. Тя надникна през завесата, за да види колко хора са дошли да гледат постановката. Plain звучи като думата обикновен и тази за самолет. I like this plain white linen shirt. Харесва ми тази обикновена бяла ленена риза. Pour може да бъде прилагателното беден или пък глаголът наливам, сипвам. She poured herself a glass of white wine, took her book and sat in the garden to enjoy the nice weather. Тя си сипа чаша бяло вино, взе си книгата и седна в градината да се порадва на хубавото време. Principal може да бъде директор, но също така и принцип. Red може да бъде втората и третата форма на неправилния глагол read, чета, който се променя съответно read, read, red. Или пък да ни прозвучи като думата за червен цвят. Real от една страна звучи като думата за истински, действителен, а от друга като тази за филмова лента. Rain може да бъде царувам, но също така и дъжд, зависимост как са изписани. Ring звучи като думата за пръстен, но и като тази за изтисквам, изцеждам. Roll може да бъде роло, ролка, но и роля. Root звучи като думата за корен и тази за маршрут. Sail може да бъде морския термин платно и плавам, но също така и продажба. See – море или пък глагола виждам. Sight може да бъде веднъж забележителност, втори път може да се обърка с думата за сайт, в смисъл уебсайт, или като тази за цитат. Some от една страна звучи като думата за няколко, малко, но и като тази за сума. Steal може да се обърка с глагола крада или съществителното стомана. Sun звучи като думата за слънце, но и тази за син, т.е. дете от мъжки пол. Tail може да бъде опашка. Пример: dog's tail – опашка на куче. Или tail като приказка, история. Theirs може да бъде местоимението техен, но и съкратената форма на there is. Theirs – изписана с апостроф, което е има
безличното има за единствено число. Пример. There's a book on the table. На масата има книга. There може да бъде местоимението там или съкратеното there, което идва от they are. Те са. Изписано с апостроф there. Или there като техен. Time може да бъде време или пък билката мащерка. To може да бъде също. Може да бъде предлогът на, да и още други значения, както и числото 2. I'm talking to you. На теб говоря. I have to go. Трябва да вървя. Throne може да бъде трон. Може да бъде и третата форма на неправилния глагол. Throw. Хвърлям. Който се променя последния начин. Throw. Through. Throne. Waste може да означава пилея, прахосвам или отпадъци или пък думата за талия. Weak звучи като прилагателното слаб, но и като съществителното седмица. Wear може да бъде глаголът нося или пък въпросителната дума къде. Weather може да бъде думата за метеорологично време или пък тази за дали. Ways може да бъде формата за трето лице единствено число сегашно просто време на глагола way – тежа. Т.е. за he, she и it глагола way става ways. А също така може да звучи като думата за начини и пътища. Weight е думата за тегло, но и глагола чакам се произнася по същия начин. Wait. Which може да бъде въпросителната дума кой, но и съществителното вещица. Пример. Which ice cream would you like to try first? Кой сладолед би искал да опиташ най-напред? Whose звучи като съкратения вариант на who is. Whose изписано с апостроф. Или като whose в смисъл чи, чия, чие, чии. Would звучи като формата за минало време на глагола will. Или would като гора. Sherwood – Шерудската гора. Може да означава и дърво в смисъл дървен материал. Wood – floor – дървен пот. Или a table made of wood – маса, изработена от дърво. Write – звучи като глагола пиша, но и като думата за правилен, а също така и за дясно. Your звучи като притежателното местоимение твой, но също така и като съкратеният вариант на you are. Your. Ти си.